И така, последно, преди да дам думата на нашия специален гост, който ще надникне в зоната на анти-ейдж грижите, професор доктор Мира Кадулина, аз искам да ви кажа нещо, с което винаги ние от АВЕН сме се гордели. Както в модата, така и в изкуството на козметиката има компании, има фирми, които следват, и има такива, които дават началото. АВЕН сме от тези, които винаги сме давали началото на иновациите. Много благодаря. Много ми е приятно да сме заедно. Отдавна не се бях срещала с такава млада, симпатична и прогресивна група, на която да представям едни професионални и бих казала едно от най-високите нива в козметиката продукти. Тази година лансираме нов продукт, наистина дългоочакван продукт и имам огромното удоволствие да ви го представя. А именно спирала висока толерантност. За мен е огромно удоволствие да поканя при мен нашия професионален тренер, гримьор в България на серията Ковранс, госпожа Албена Чернаева, която ще има удоволствието нагледно да ви покаже на модел Теди, заповядай също и ти, благодаря, как именно ще се гримира и ще се използва серията Ковранс не само в насока прикриване на несъвършенства, но именно и подчертаване на женската естествена красота.